Сега ще пуснем това скандално интервю, за което ви говорим от сутринта. Бойко Борисов чрез доверени лица контролираше контрабандните канали за цигари и дрога по времето, когато бе главен секретар на МВР. За поста му тогава лобираха хора от групировката СИК, а парите дойдоха от сръбския наркобос Сретен Йосич. Шокиращите разкрития направи един от подсъдимите по делото килърите, което е в очакване на присъда от Варненския апелативен съд. Господин Костов, близо 4 години вече следя това дело. Нееднократно се опитахте да говорите за връзките на бившия премиер с Сретен Йосич, покрай познанството ви и работата ви при Бай Миле. Каква е истината за тия отношения? Това казва, което съм го казал. Го кажем от нея, хората с къса памет. И го казахте само съдебна зала, нямахме достъп до вас. Питайте го примерно господин Борисов, дали се е познал с Сретен Йосич. Това е достатъчно. Той твърди, че се познава, защото го екстрадира. Не. Имам предвид преди това. Бойко Борисов стана главен секретар на 1 септември 2001 година. Аз това няма да го забравя, защото тогава имаше атентат срещу Бай Миле. И аз бях потърпеш от цялата история. Питайте го преди това дали се е виждал. Дали се е виждал, не дали се е познал. Питайте го дали е ходил в къщите на някой от групировката СИК. На някой, няма да им споменавам имената. Питайте го след като стана главен секретар. Кой поддържаше връзката между бившата групировка СИК и него, като главен секретар? Как ходиха в тях банки? Бойко Борисов с парите на Сретен Йосич ли стана главен секретар? Абсолютно. И не само главен секретар, и генерал. Това всичко съм го казал и го потвърждавам. Колко платиха? $400,000. Да, Сретен Йосич му беше обяснено, че няма да ги споменам, защото има и живи хора от тези, които са дали пари. Те не дадоха пари. Беше му обяснено, че той сам и всички други въпросните лица трябва да дадат по 400 хиляди. Но фактически цената беше 400 хиляди. Та фактически само той плати издигането му. Думите бяха към Сретен Йосич, че имаме едно наше момче, не е изгустиран, по жаргон диалект, не е изгустиран, ще го направим там някакъв в полицията да слуша. Това бяха думи на хора от СИК. Разбира се. Питайте го също господин Борисов за отвличането на сина му на Венци Стефанов. Той не даваше ли информация към господата от СИК? Как кого и към кого ги насочваше по-скоро да търси така нататък? А той беше главен секретар. Мисля, че тази работа беше негова. Той да издирва, не... А на вас отказва ли ви натиск по делото килърите? Предлага ли си ви сделки да подписвате предварително писане? Разбира се. Аз съм натискан да свидетелствам срещу Алексей Петров, срещу Маргините и Златко Баретата, включително и Петър Стоянов. Още докато бях задържан, Петър Стоянов, мисля, че и господин Вълев месец или нещо, този род след това бяха задържани, ми беше предлагано да свидетелствам срещу Петър Стоянов. Аз им казвам, аз не знам какво да говоря за Петър Стоянов. Но нека само подписваш, няма какво да говориш. Подписваш и заминаваш. Бях заплашван. Жена ми беше бременна в 8-я месец. Думите на въпросния човек бяха, кой ще ти гледа детето? Няма да го гледа Петър Стоянов. Аз му отговорих, всеки случай няма да го гледаш и ти, има кой да го гледа детето. От Шумен, Резе, Боб, не го знам. Мога да го посоча, но не си спомням имената. Младен някакъв мисля, че беше. Има и свидетели. Аз не говоря без свидетели. Като кажа нещо, нека да се потвърди, да се види, ще ги насоча. Аз искам само да вметна, не знам дали господин Вълев го каза, че ние преди делото не се познавах между нас си, шестимата обвиняеми. Нямаме нищо общо. Като, примерно, той е бизнесмен, аз съм съвсем друг човек. Нямаме допирни точки и контакти. Наколкото до Цветанов, какво да кажа? За какво е подсъдим? За подслушване. Мато това е най-малкото, което е. Нека да видим откъде са тия апартаменти. Извините, мъж живея в София, нали съм бандит. Защо не съм си купил аз такъв апартамент? Един, не шест. А той е честен депутат с 2000 лева заплата. И аз има горе долу толкова пари. Аз защо нямам апартамент, а той има 6? Как стават тия работи? Не знам.
Най-малкото, което е. Защо не ги питате за прословутата банка? Как натиска Славчо от Олимп? Те какво си мисля, че това е минало за минало? Нека да видят някои хора, където по-разбират от... Които им стискат. Да разроват малко, да видят къде е кучето. Ами как какво случи? Как натискаха Славчо от Олимп? Нека той да излезе да си каже. Ами как го натискаха? Как така, като му се изсифваха през ден в ресторант? Аз съм бил ясна на тия срещи. Защо не го каже той? Защо не кажат за енергетика? Още по ново време как продаваха Шано? Защо не каза за тотото, за черното тото? Как меткаха агнетата при Коце Мацав в Петрич? И много други работи му ви разправя. Няма да ни стигне времето. Може би преди около 2 години се появи версията, че вие сте в това дело, защото сте един от последните, които помнят тъмното минало на Бойко Борисов и срещите му и със Ретен Йосичи със СИК. Ама той има и други, но по принцип не знам, може би и така да е. Но аз пак казвам, ето господин Цветанов, нали се прави много модерен, прави конферент, правише конферентни връзки. Какво им пречи, че аз исках на делото да включат Ретен Йосичи от Сърбия и да го попитат? Няколко въпроса. Познавате ли се? Как? Защо? Вярно ли? Невярно ли? И точка. Защо не го направиха? То може сега да го направят. Стига някои хора да имат желание. Кой го е страх от Ретен Йосичи от това дело? Той е един човек, който го е страх. И той вечно ще го бъде страх. Ами, кой? Кой? Бойко Борисов, кой? Що вечно ще го бъде страх? И толкова тъмни тайни имат разкрият. Много са сложни нещата. Това са само част от това, което ви казах, това са минимални. Тук става въпрос за огромни... Какво да ви кажа. Тук става въпрос за наркотици, контрабанда, за цигари, за горива, за каквото си искате. Всичко, от което се изкарват много пари. Борисов беше главен секретар, каналите си бяха необезпокоявани. Разбира се. Еми, питайте го него. Господин Борисов отрича за такива неща в миналото си. В какъв смисъл отрича? Той бил като главен секретар, имал задължение да опазва реда, сигурността в държавата. Камо ли абсурд да се говори за такива неща? И отрича връзките с СИК. Да, познава някакви хора там. Разбира се, само че само негови хора работеха каналите. А преди това той ги работеше и последствие много ясно, че ще отрича. Ма не, като си има си доказателства, има хора. Нека да каже, че не познава, да не ги изреждам. Когато му дойде времето, ще ги изреда и хората. Дали не е ходил в тях, по кое време е ходил, ще му кажа. Аз няма да му извада кошеревски свидетели, както той ги води тук по делата. Защото Цветанов не е виновен за това дело. Да не вика, че няма нищо общо. Как ще няма нищо общо? Първият беше той, където се изтъпани на трибуната там да говори. Кой какъв е бил да прави характеристики? Той е психолог, той е всичко. Той беше Батман. Извинявайте, рано ли, късно. Дайте поне едно мазо. Да го питаме дали е ходил при конкретно лице. Който искате, не искам сега да такова. Аз мога, както Цветанов ни нарежда тук по делата, да споменават само починали хора, умрели. Аз тия, където ще ги изрежда, те са живи. И... в момента с някой в конфликт, защото искаш да им вземе и на тях бизнеса. А до вчера работеше за тях. Трати Маргин. Питайте го, той ще каже... Кеви Маргините, Кеви Маджо, Кеви, което искате, Кеви и Брендо. Ето го Брендо, аз не го познавам Брендо. Той го познавам, мисля, че по-добре от мене. Доктора на кого плащаше за тия цигари? На политиците, на такова. Бъдете и тези имаха пари от тия канали. Какво са правят млади? Аз съм бил на тия срещи. Нека, къде му беше това на доктора кантората? До ресторант Гроз. Не знам още дали съществува, защото до Орлов може има едно ресторанче. Много хора ходеха там да ядат. Като почнем от бившия кмет, където беше 100 години кмет Стефан Софиянски, пътате не са ли рекуваха с господата, да речем Бай Миле, да речем Маджо или който щете. Костов, като чухте до живот?
като Дънкан Маклауд. Ми как? Това за мен е несериозно. Аз съм спокоен. Чакам да попаднем на независим, най-вече независим съд и предполагам, те ще кажат за какво. Искам само да вметна, да го попитате господин бившия премиер, дали случайно е ходил пашата в тях, когато бил главен секретар.